Творбите от този цикъл носят сериозен социален контекст, визуализирайки разсъжденията на автора по отношение на въздействието, което пропагандата във всичките си измерения оказва върху индивида. Именно за това Никола Николов рисува своите персонажи без индивидуални характеристики, често сливащи се в една аморфна, монохромна маса, за да изобрази тежките последици от манипулативно поднесената информация. Така той сякаш отправя предизвикателство към публиката, предоставяйки и възможност да придаде идентичност или дори самоличност на персонажите в творбите и по този начин да предизвика разсъждение за собствената ни идентичност като индивиди и като общност. Именно това прави творчеството на Никола Николов особено актуално и от особена важност за съвременното българско общество. В серия живописни платна от този цикъл художникът разкрива своето обръщане навътре в търсене на аза и на обгърнато в сакралност лично пространство, фокусиран върху разсъжденията си за стената, като отражение на стремежа да се дистанцира от злободневието на ежедневието. Никола Николов, вероятно вдъхновен от Кафка, разглежда стената като метафорично място на пребиваване и осмислене, докато в цикъл Довари авторът представя стената като архитектурно съоръжение, като защитна бариера, като зид, който има за цел да брани и охранява, но и като основа на нещо по-голямо и по-мащабно, нещо невидимо, извън рамката и извън стената, то в цикъл Стената виждаме философския прочит на темата. Тук художникът представя разсъжденията си върху символа на съоръжението и неговата ограждаща, разделяща и укрепваща функция. За Никола Николов стената сякаш е скритата сила на материалните и духовни ценности на обикновения човек, поставен в центъра на често непонятната и привидна реалност на модерното общество.